Добро утро! Епизод номер 607 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров, а темата за тази сутрин е изгаряне на корабите. Естествено, това е метафора за достигане на точката, от която няма връщане назад. Ще ви споделя за едно изследване, за което наскоро попаднах. Но преди това анонса, традиционният анонс за предстоящите отворни обучения на първо място на 29 октомври в Zoom за ръководители на екипи. И веднага следващия ден, това в Zoom ще бъде виртуално за хора от цялата страна. Информация ще видите в описанието на подкаста или пък в Google също може да потърсите. И веднага следващия ден в залата на пивоварница Каменица, екипна ефективност за ръководители на екипи. Обратно към темата, изгаряне на корабите. Това изследване, за което ви споделих преди малко, е за предприемачи. Всъщност не си спомням точно, трябва може би да почна да си записвам тези изследвания, на които попадам, но за конкретния случай по-важна е есенцията. Изследване за предприемачи, които се провалят и такива, които и се връщат към това да станат да работят за някой друг. Естествено, това не е нещо лошо, просто тази работа не е за всеки. И предприемачи, които обаче успяват или да развият значително компаниите или да ги продадат, т.е. имат така някакъв отстрани погледнато някакъв успех в предприемаческата си дейност и ги питат дали и едните и другите дали са имали точка, в която е няма връщане назад. Т.е. дали са усетили точката, в която или цялото внимание е насочено напред и ако не се успее, се гълта вода и се потъва. И това, което е интересно, че над 90% от хората, които действително са развили успешни бизнеси, са имали не само една точка, а няколко точки за достигане на точката. Тая точка вече 100 пъти я казах. Но момента, в който се си казва, няма връщане назад, цялото внимание, целите усилия, всичко е насочено към успех. Тоест нямам право да... Не толкова нямам право, а нямам избор, освен да успея. Изгарям корабите и продължавам напред. По какъв начин това се отнесе за вашата работа като ръководител на екип? Вече няколко пъти съм споделял за това, че по темата за промяната, природата на хората е такава, че се променят най-вече това, когато няма друг избор. Тоест, когато изгорят корабите. И по-скоро това ще бъде като въпрос и с това ще затворя днешния епизод. За това, че ако няма промяна, не виждате организационната промяна, която искате да случите, все още не сте достигнали тази точка за изгаряне на всички кораби. И вместо действително да ви се наложи да изгорите корабите, а всъщност, може би това е по-скоро е въпроса, готов ли сте да изгорите корабите? Което означава няма връщане назад. Ако все още не сте готов, може би не е дошло време за тази промяна, която искате да случите на ниво организация. Истинската промяна най-вероятно ще стане тогава, когато вие като ръководител на този екип или на тази компания сте готов да изгорите корабите. Тоест пак стигнахме до това, че всички битки са вътрешни битки. Готов ли сте да изгорите корабите? Това беше за днес. Нека да останем с този въпрос. Епизод 607. Изгаряне на корабите. Дали сте готов? И още повече, кога? Или при какви обстоятелства, кога ще сте готови да изгорите корабите, така че тази промяна, която предстои, да бъде реалност. Това беше за днес. Хубав ден ви пожелавам и до скоро.